И въобще не ги смятам, защото смятам, че колкото да си ги сметнем тези калории, никой не се получава в смисъл. Здравейте хора, аз съм Танка БГ и днес започваме една нова поредица в канала на играта Clash of Clans. Както виждате, аз съм се развил малко, изтеглих си играта дни преди това, за да разуча, за да се апгрейдна. Както виждате, аз съм Танхол 4. Днешното видео планът е да тук да апгрейднем тези неща. Да се опитаме да се макснем на Танхол 4. Ще направим няколко битки, защото имам две готови армии. Даже ако искате сега ще започваме, ето няма какво аз да ви питам, директно започваме. Леко болен съм, то го скипвам, защото много силен. Той е също. Аз си избирам по-слабички, защото не съм много добър на играта. Тоест не... Пишете съвети долу в коментарите. То много гледам съм Танхол вземала проблема балоните, че са като гигантите бият първ дефенсите. Най-важното, което дава като страничен ефект, това е фрусирането, което не е изключително важно. Стига, нема ли някой много слаб, бе? Нема ли някой слаб? Как за мене? Ето, мисля, че мога коледно. Няма ефтфенс, не? Целта е в началото да бутам това, което читава, защото той може да бие балоните. И всичко останало е лесно. Сега в момента не събираме ресурси, защото за всичко ни е максото. Ще видя дали имам работници, ако нямам, ще взем на филмата на Арбузера и ще я пусна най-скъпия дефенс да се прави. Ще кажем още колко ми остава до откриването на гиганта. След като се на гиганта ще пусна балоните. Е лесна атакичка. Леко кашлям, аз съм болен. Час и 20 минути. Няма, може да такова. Че имаме макса за Танхол 4 РДП. Не обръщайте внимание, че всичко пише на руски и просто съм си сменил езика на играта, защото не разбира много английски. Пускам си още една право. И Клан Касъл трябва да се апгрейдне, но аз не го искам тия да вървят. Така че я нещо с голод. Тупо се, защото да се аз се изпитвам играта. Така, бум. И бум. Всичко да ми е на тайтиля, защото така е по... Аз съм в този клан, ако искате влезнете. Скоро най-вероятно, смисъл скоро ще видим кога
ще се премести в друг. Чухме някакви звуци във войната. Я да видим. Аз съм прекалено нисък танхол, че да участвам. Атакуват. Май. Ало? Не, наш атакува. Пуска Queen's Clan Castle. Странно, че няма флот, ама той като гледам ще прави по-въздушна атака. 28 балона може да има. Тук пуска рейчта. Още един рейчта. Още един рейчта, който го похаби, защото балоните влязоха там, където трябваше да влязат. Танхола, фриспел на кралиците. Има Кинг 20 левел. Балоните се предашат за Танхола към Танхола, да. Тук ако имаше респел да бутнат по-лесно на тия въздушното такова и кои на по-лесно, ще да е хубаво. Какво е това животно, бе? Майко ми. Сега ще ми видим на този баста, да не е някакъв нов пет. Гледайте, какво е това животно? Тук балоните си предаш и това е тройка във войната. Може би ще я спечелим. Може би не. Я. Rodrigo. Я му видим баста. Има на Queen нещо, ще видях, че има някаква животинка. Вече мога да копи-пействам бази. Няма да си мислям идеално. Ама аз искам... Абе, то какъв Танхол е? Промени се малко базата, то как трябва да ми изглежда. Да, и така, ама аз нямам стените. Но аз ще си остана с моята. Не. Всичко махаме. Ще направим нашата база. Да, завоите, просто ще го копипейсим. Пишете неща долу в коментарите. Аз отговарям на всички коментари, добре и лоши. Отговарям. Пак вашето мнение ми е много важно. Слагам Танхола. Тук слагам едното вея, тук така. Air Defense тук. Clan Castle също.
заграждаме с стени. Какво направих? Така. Май нещо не се получиха как исках нещата, ама код такова, па може съвсем различна база да направя. Тук ще сложим Archer Tower. Имам общо 6 стени, които не знам къде те се хода. Ето тук може би. Една по-голяма е трябва да бъде. Вот стана. Хора, не знам какво правя. А така. Така и е тук мога да сложа. Ей, това пример. Ще го сложиш, ако имаш място. В какво направя? Айде, така ще го направя тук. Пропуснал съм май на някои места странички. Айде, ще го направя. Това и така ще се опитам да... така ще се код тако. Продължаваме отвънка. Тук слагаме това. Бом. Целта на тази база е, защото много хора атакуват с барбея и такива работи. Само моето ниво не е чак толкова, но все пак има и гоблин атаки. Целта е, ако някой атакува с много барберяни, да се отвлече вниманието от стените и тяхното разрушаване. Тук ще сложа и като цяло тия дефенс да бият. Ало. Нещо бъга. Докато тук има... разбрахте какво ми говорите. Барберините да бият тук около базата и дефенсите да ги смачкват отбор. Тук са тази лаборатория. Тук ще я сложим. Тази бомба е тук. Бираме. Така слагаме. Той си стана по-добре от предишната писа. Май. Не знам, вие ще оцените долу в коментарите. Скоро имаме такова за героите, ама аз още не съм се гледал да занимавам. Извинете. Барберен клипа. Да се върнем. Имам един свободен работник, който в какво да го оползотворим. Нещо важно ще е. То се елексир, защото другото е къд златото. Аз по-скоро това с какво е? Нещо пусна, нещо скъпо. Айде, кланкеса. Ще го пусна.
такова за да ни донейтна войска. Дано да ни донейтна да направим една атака. Така. Айде де. Наредното. Един барбериан да се сетат и на мен да донейтнат от само един е вътре, аз ще направя една атака и скоро ще свършва епизода, защото много дълъг ще стане. Не. Той не. То не знам реално колко дълъг ще стане, защото записвам през една програма, която не става нищо. Не знам как да записвам по-добре. Записвам откъдето мога да записвам. То по телефона имам някаква опция да записвам, но не мога да говоря, защото не ми се чува гласа. Ей, такъв много го обичам. Нема дефенс. Ай! Той е бил тук. Много съм. Ама то е икона. Жалко, че сега ще да първо това оръдие, това детко бие, вече няма какво да ги бие. Извинете за повторението. След тази атака ще видим какво става в това дълго село. Ако можем да пуснем сториджа за еликсир да се апгрейдва, да се пуснем мината и ще приключим епизода. Епизода на тази нова поредица в канала. Само става изчистването на базата. Нали нещо един-два дни имам бонус, защото вчера или оня ден, не помня, си познах там колко четворка и имам технин бонус на еликсир, колекторите на мините, на армията и на евентуално героите. Ако имам такива. Ще го съборя. Ето. Да, 100%. Плюс 10 купи. Аз само да кажа, че сигурно те, които са четвъртан хол, не съм бонус 1. Само да кажа, че аз съм играл преди играта и имам опит и знам как се правят нещата, в смисъл имам предишен опит. Тук спусна това. Нема джемвам. То сигурно ще се върне това. И така, хора, мисля, това да е края на този епизод. Не знам колко дълъг стана вече. Абонирайте за канала
Ако искате, преснете лайк бутона и най-важното коментирайте. Пишете за нови идеи и споделяйте нас с приятелите си това е видео. Чао!